Здравейте, казвам се Бранимир Спасов и съм създател, собственик и управител на фирмата Fitolife. Нашата фирма произвежда здравни продукти с натурална насоченост. Произхода и старта на фирмата ни е вследствие на една рецепта от моята баба, която стана основа за първия ни продукт. До ден днешен развиваме тази линия, съчетаваме натуралните продукти и здравното знание на нашите прадеди с най-новите технологии в медицината. Компанията ни, както казах, не е стартирала от някаква голяма лаборатория или с някакъв инвестиционен фонд, стартирала от кухнята на баба ми. Към ден днешен вече имаме няколко продукта, които са добре наложени на наши и на международни пазари. Винаги се стремим да даваме най-висока стойност за здравето на нашите клиенти, като разработваме продуктите с идеята да са с най-високо качество и да предложим нещо на достъпна цена. Най-новия ни продукт се казва Flex Renew Forte. Това е един изключително иновативен колагенов комплекс, който предполагаме, че ще се бори за топ продукт дори на световния пазар. Предоставя изключително и само в състава си колагенови пептиди и трипептиди в огромни количества, които не се срещат в нито един друг продукт. Отзивите от пациентите са уникални. За момента мислим, че това е един от водещите ни продукти в бъдеще. Номинацията за наградата Лидер на годината е отговорност и чест за мен, но и за моя екип. Ще продължаваме да работим по същия начин, да се развиваме и да бъдем честни и отговорни към нашите хиляди доволни клиенти.